Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето акцентите от деня. Земеделското ни министерство и Международната организация по лозата и виното с декларация за партньорство. Родна пекарна залага на продукти без подобрители. Близо 4000 тона пластмаса плуват в Средиземно море. До края на месеца ще сме готови с екологичната оценка по втория стълб от Националния стратегически план. Това заяви заместник-министърът на земеделието Явор Гечев при участието си в уебинар на тема «По-зелено земеделие в България. Стратегически план». Той уточни, че почти всички препоръки на Европейската комисия и Министерството на околната среда и водите са отразени. И още заместник-министър Гечев и генералният директор на Международната организация по лозата и виното, Пауло Рока, подписаха декларация за развитие на двустранното партньорство. В България ще бъде направена първата изнесена централа на организацията. По-конкретно в Пловдив, с създаването на редица неща, включително презентационно лозе, генбанка с българските сортове и видове лозе, подпомагането по отношение на сектора, включително по отношение на менеджмент, маркетинг, развиването на, как да кажа, вкусовите качества и пазарите на българските специфични сортове лозя. Тъй, че имаме наистина значима новина, която, как да кажа, нашия целият екип изключително се гордее с нея. Първо не чака много работа преди да се открие, но всъщност още утре в Пловдив ще бъде обявена една друга новина, че третия университет в България, който на практика ще се съдейства пряко с Международната агенция по лозата и виното по магистърски теми, но това нека за утре в крайна сметка. Няма да бъдат спирани пари по подмярка 4.2 – инвестиции в преработка, маркетинг на селскостопански продукти от Програмата за развитие на селските райони. Това заяви категорично заместник-министърът на земеделието, храните и горите Георги Събев на брифинг в сградата на Министерството. Той допълни, че ръководството планува приемът да бъде отворен най-късно до края на следващата работна седмица. Искаме да прекратим досегашната практика за залагане на така наречените бюджетни мини и в тази връзка преценихме, че е целесъобразно в най-кратък порядък да актуализираме условията за кандидатстване. Относно подмярка 4.2, предвиждаме да запазим периода на кандидатстване от поне 4 месеца, т.е. при повторното отваряне в рамките на следващата седмица, повтарям, производителите ще имат време до края на февруари да изготвят и изпратят своите проектни предложения. Разбира се, препоръчваме им да не оставят тази задача за последните дни или последната седмица на срока. А сега относно самата подмярка 4.2. Общият размер на бюджета по процедурата е в размер на 387 млн. 164 хил. 28 лева. Относно финансовите параметри, минималният размер на допусканите разходи за един проект ще бъде 29 337 лева, максималният 5 867 400 лева. Финансовата помощ за одобрени проектни предложения е в размер до 50% от общия размер на допустимите за финансово подпомагане разходи за проекти с размер на заявяване за подпомагане разходи до 3 911 000 лева и 35 на 100 от общия размер на допустимите за финансово подпомагане разходи за проект с размер на заявени за подпомагане разходи от 3 911 000 до 5 867 400 лева включително. За инвестиционни разходи в обхвата на приложение 1, които обхващат иновации и околна среда, финансовата помощ се увеличава с до 25%, а финансовата помощ на общите разходи по проектите е в размер до 35 и респективно до 50 на 100. Държавен фонд Земеделие нареди заплащане близо 6 милиона 300 хиляди лева по програма за развитие на селските райони. Подпомагане получават 22 бенефициери. По подмярка 4.1 инвестиции в земеделски стопанства са наредени над 700 хиляди лева по два проекта. Също два проекта по подмярка 4.2 инвестиции в
преработка, маркетинг на селскостопански продукти, ще получат повече от 470 000 лева. Още за разпределението по мерки може да видите на сайта на фонда. Животновъдите могат да кандидатстват до 18 октомври за трети транш подпомагане за брой реализирани угоени прасета по схемата «Помощ за реализирането на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към свинете». За държавната помощ през 2021 година е утвърден бюджет от 35 милиона лева. Документи се подават в областните дирекции на Държавен фонд «Земеделие». Компанията производител на хербицида глифозат за пръв път спечели дело, след като Калифорнийски съд отхвърли иска на жена, която съдеше фирмата заради раковото заболяване на своя син. Според съдебните заседатели не е доказано, че именно препаратът е причинил болестта. След процес, продължил няколко седмици, съдът в Калифорния постанови, че заболяването на момчето няма пряка връзка с глифозата, съдържащ се в препарат за премахване на плевели, използван от семейството. Съчувстваме на Езра Кларк и неговите близки, но съдебните заседатели много внимателно прегледаха научните изследвания и стигнаха до заключението, че болестта не е причинена от веществото, се казва в изявление на компанията. Според нея съдебното решение отговаря изцяло на оценката, дадена от съответните служби по цял свят, както и на научните доказателства, събрани през последните 40 години. Адвокатът на ищеца заяви от своя страна, че обмисля обжалване пред по-горна инстанция. Съдебното решение е четвъртото в редица съдебни спорове в Съединените щати, свързани с препарат против плевели, в които има глифозат. При досегашните три процеса съдебните заседатели отсъдиха срещу компанията-производител и определиха на ищците обезщетения за милиони долари. Найлонови турбички, пластмасови бутилки, стиропор и микрочастици с общо тегло от 3760 тона плуват по повърхността на Средиземно море. Изчисленията са в резултат на изследване на екип гръцки учени. Шокирани сме от огромното количество боклуци, най-вече защото голяма част от тези отпадъци потъва на дъното и остава там за вечни времена, се казва в доклада на изследователите, публикуван в научното списание. Замърсяването на Средиземно море се дължи на факта, че крайбрежието му е гъсто населено. Към това се добавят фактори като туризъм, риболов, корабоплаване и самите географски дадености, които не позволяват голям обмен на вода между Атлантическия океан и морето. В своето проучване гръцките експерти са установили, че всяка година във водите на Средиземно море попадат около 18 000 тона пластмаси, а в момента по повърхността му плуват посочените 3760 тона. Ежегодно на дъното потъват около 16%, т.е. близо 3000 тона, а останалите боклуци биват изхвърлени на брега. Подобно е положението и в световните океани. Там на повърхността плуват повече от 250 000 тона пластмасови отпадъци. Точни изчисления не са възможни, тъй като различните видове пластмаси се носят различно време по вълните. Турбите и празните бутилки, например, остават дълго на повърхността, докато капачки и други плътни предмети потъват по-бързо. Амбициозни цели в селското стопанство си е поставил новият аржентински министър на земеделието Хулиан Домингес. Основният му стремеж е насочен към увеличаване на аграрното и хранителното производство. Още в първия ден на новия пост, Домингес обяви, че заедно с фермерското съсловие ще се опита да постигне сериозно увеличение на производството на соя. Тази цел, 70 милиона тона, страната си постави още преди 10 години, но за сега количествата остават по-малки. През настоящата година рекордата възлиза на малко под 50 милиона тона. Според министъра, най-важното е да се повиши количеството и качеството на селскостопанската и хранителната продукция, както и да се намали екологичния отпечатък. За целта Домингес ще наблегне на по-масово използване на възобновяеми енергийни източници. Производството и преработката на соя за него са двигателите за инвестиции, наука, благосъстояние, работни места, услуги, храни и биоенергия, а страната разполага както с уменията, така и с инструментите, за да разшири този сектор. Домингес наследи поста от Луис Бастера, който беше свален след тежкото поражение на управляващата коалиция,
при предварителните избори през септември. Тогава вице-президентът на страната Кристина Кирхнер упрекна президента Алберто Фернандес в погрешна икономическа политика, довела до висока инфлация и настоя за смяна на министри. Хулиан Домингес за втори път става министър на земеделието. Първият му мандат беше между 2009 и 2011 година. Още тогава той настояваше за увеличаване на селскостопанското производство. Фермерите го харесват и ценят неговата диалогичност, с която преди 10 години допринесе за сближаване на позициите между агросектора и властите. 5 години след като подписа Парижкото споразумение за климата, Турция най-после го ратифицира. Парламентът в Анкара единодушно одобри договора, при условие, че страната се води развиваща се. Това означава по-малки ограничения. Така и последната държава от G20 се присъедини към усилията за ограничаване на глобалното затопляне. Именно статутът на развита или развиваща се страна беше препани камъкът, заради който турските депутати отказваха да ратифицират споразумението. Последната стъпка беше обявена от президента Ердоган още миналия месец по време на Общото събрание на ООН, посочвайки историческата отговорност на всички страни за световния климат. В декларацията, с която парламентът прие споразумението, се казва обаче, че Турция си запазва правото да следва неговите предписания до тогава, докато не пречат на икономическото и социалното й развитие. Опозиционните партии приветстваха ратификацията като късна, но историческа крачка, и в същото време предупредиха, че сега страната вече е длъжна да предприеме мерки за намаляване на вредните емисии, особено на фона на редица екстремни метеорологични събития, ударили Турция през тази година, за които се смята, че са плод на климатичните промени. Ратификацията дойде 3 седмици преди следващата среща на върха за климата, която ще бъде на 31 октомври в Глазгоу. На нея участниците ще бъдат призовани да полагат още по-сериозни усилия за опазването на климата. Българска пекарна произвежда собствено брашно и квас, организирайки така дейността си, че голяма част от продуктите, които прави, да бъдат изцяло собствено производство. Вижте. Вече 8 години предлагаме на хората хляб от чисто брашно, без добавка на никакви пълнители, изкуствени подобрители. Единствено в нашия хляб има брашно, вода, квас, който ние сами приготвяме. Вече 8 години го поддържаме, който е жива култура. Също така предлагаме от малкото хора, от малкото пекарни, които предлагат 100% хляб от ръж и лимец, без да има добавени пшенични брашна и други пълнежи. Хората държат на качествените продукти. Започнах повече да обръщат внимание на тези неща. При нас абсолютно всичките неща, които предлагаме, са естествени и натурални. Не използваме никакви маргарини, палмови мазнини. И хората вече обръщат повече внимание на здравето и искат да се хранят по-здравословно, за да не посещават аптеките по-често. Огромна тиква в село Гърмен. Тя тежи около 500 кг и все още продължава да расте. Производителят ѝ се казва Тома Тошев. Оказва се, че тиквата е специален сорт американски гигант. Мъжът получава семето за нея от своя роднина. Пред Българска национална телевизия той споделя, че я гледа за собствено удоволствие, а размерът ѝ се дължи на любовта, която е вложил при отглеждането. Това беше централната емисия новини. Продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. Не пропускайте и нашата публицистика. Така се разделяме. Приятна вечер!